Рибеното мес, мес, масло засилва и крепи имунитета на болнавите деца. То предпазва от рахит, а не изтощение след тежко и продължително боледуване. Традиционно се предписва при туберкулоза на белия дроп и на костите, както и при туберкулозен лимфоденит. Признато е за най-добро средство срещу кокошата слепота. Коша слепота е заболяване при което човек нощно време нищо не вижда. <coughs> Организма го освоява пълноценно през лигавецата и кожата. То прониква 7 пъти по-лесно от зехтина и 6 пъти в сравнение с кравето масло. Затова често влиза в състава на мехлеми за изгаряне и кожни заболявания или се прилагат директно. Лечебните му свойства се дължат най-вече на полиненаситените омега-3 и омега-6. Омега-3 и омега-6 масни киселини нашия организъм не може да ги произвежда. Трябва да си ги набавим. И това е едно великолепно средство, още повече, че рибеното масло е много ефтино. Така, омега-3 и омега-6 предпазват от сърдечно-съдови заболявания. Холестеринът в присъствие на тези масни киселини образува нормални естери, които лесно преминават през кръвноси съдове. Рибеното масло почиства клеясалите артерии. То подпомага всички възраст, възстановителни процеси в организма. Най-полезно е при повишен холестерол, риск от стенокардия, много хора се оплакват, и инфаркт, след преживени стенокардни пристъпи и при наследствена обремененост, както и при нарушаване на мозъчното кръвообращение. Пие се профилактично заедно с аспирина или антистенокардина.